две кариери, да. И аз завих тази в дясно, която е, а тя трябва да продължа. Ние вече сме тук. Ще се включа после, за да ви разкажа до тук какво стана, защото ми беше малко тралала. Това е първи аутфит. Сега ще облека и другите два. Да видим кой е по-хубав. С кой ще снимам. Това е втория вариант. Правя влог. Никой не му обръща внимание. Така, това е втория вариант. Така, какво се случи до сега? Станах в 7 часа. Гримирах се много бързо. Трябваше 11 часа да сме на терен. После се оказа, че трябва в 10. Но на мен не ми бяха казани, така че аз си бях на време. Сега избираме облеклата, с какво да сме. Най-вероятно ще съм с това. Чувствам се като червената шапчица, бялата шапчица. Днес не съм тренирала. Имам какво да ви споделя и за тренировките ми, и за организовани, защото съм напълняла малко. Какво друго да ви кажа? Май няма какво. За сега. Денят ще е дълъг. Снимаме клип на 2 бона. Нямам търпение да се видя как ще изглеждам там. Никой да знае. Хей, ти ме излуди. Благодаря. Един апдейт. Качихме се до ето тук някъде и се върнах на парзалка. Хора. И малко съм ранена. Телефона ми се слага на всякакви места. Ау, мама. Моншери. Сурови кадри и вторични суровини. Включихме снимките на 3%. Топ. Нямам търпение да излезна, нямам търпение да го видите. Беше много яко. Много благодаря.